Слушай, не за язика да извадат, него снимай ми там, ама. Кажи нещо. Кажу вам, я съм... Дето кажи, дете куди ти в Германия? А? Зато кажи, бе. Жена ми уйде у Германия. Слушай сега, що ти избора. 6 години биде. Арно, ама я очекувам от жена ми пари некои. Ке бидеме некои богати оново. Ко ми трудна дойде. Трудна. Ово, така ли ке биде? Мене ти е странно режен. 6 години биде у Германия, доноса ми гарганче. Арам да ти е. Я го то дето го продаде за 500 марки. И толкова. Толкова. И аз кажи се. Абе, че има да кажа? Първо пил си бира, доволно се за мен. Така ще изявите за нашата тема и за словенска публика. Абе, видимо, нещо му е тежко, не можем да сборам. Абе, дайте още на кръгът да сбора. Дайте ми 100% буде.